Здравейте, скъпи телевизионни зрители! Даваме ви възможност за малко бягство от ежедневието в света на народните музикални традиции. Тук всеки музикален рефрен и всеки стих отключват спомени, чувства, емоции. Ще се почувствате себе си, ще разпознаете своята идентичност, ще ревизирате своето национално самосъзнание. Ще можете да откриете корените си, ще можете да направите още една стъпка по пътя на самопознанието. Защото фолклора, това е нашата същност. Фолклорът е нашето минало. Увековечаването и в песните, и в игрите, и в свирните, и в костюмите на старите българи. Да се отнесем с страхопочитание и огромна доза загриженост към тези реликви. Ето заглавията на включените в този брой на Балкан Фолк музикални фолклорни произведения. Днес Балкан Фолк ще започне с Копаница. Танцовото изпълнение е на ансамбъл Седенчица, град Пловдив. След това ще се радваме на хубави родопски песни в изпълнение на самодейната група за автентичен фолклор, на ръководителя на състава Любен Маданков и на трио Персенк от Чепеларското село Орехово. Веднага след тях очаквайте индивидуалното изпълнение на Русица Миладинова, която пее към Народно читалище Съгласие 1869 град Тетевен на песента «Менко писмо пише». Днес ще ви зарадваме и с шопски танц от репертуара на танцов състав Българче към Народно читалище Труд и постоянство 1901, село Челопеч, община Челопеч. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията «Песен на месец април». Анонсирахме предстоящото, сега е време за първите изпълнения. Видяхте и чухте кои от музикалните съкровища на България ще имат присъствие днес в Балкан Фолк. Сега откриваме този брой на предаването с Копаница. Изпълнението е на ансамбъл Седенчица от Пловдив.
Това, което имам като предложение за вас в следващите минути, е да чуете днес и песните на самодейната група за автентичен фолклор на ръководителя на състава Любен Маданков и на трио Персенк от чепеларското село Орехово. След танца, с който открихме днешната ни телевизионна среща, нека да се порадваме сега и на певческите умения на родопчани. Богат ни е фолклорът, не можем да се наситим, но поне да пребиваваме възможно най-дълго в неговия шарен свят. Заповядайте на сцената в Велико Търново в дните на 23-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Добра среща отново във Велико Търново. Как се чувствате в днешния слънчев майски ден? Ами добре, що сме тук, може да кажем, вече на народна сцена. Добре, сред приятели. Винаги, когато представяме изобщо българския фолклор, в частност родопския, ние се чувстваме добре. За кой път участвате във Велико Търново? Не сме ги броили. Много са. Много са, но никога, винаги... Никога не ни е умръзвало, нали, нещо да е ставало въпрос. Винаги участваме с удоволствие. В кои форуми се включихте? Ами, включихме се в световния шампионат и в световната купа по фолклор и в Балкан фолклор. С какъв репертуар се представихте? Ами, ние представяме песни от родопския край, нали, областта, в която е село Орехово, е така наречения Долен Рубчус и представяме песни от местния фолклор. Коя беше най-старата песен в репертуара? Еми, най-старата песен беше на соло изпълнение на Любен Маданков. Тая песен е от Асеноград на Доро, бачковска песен. И от нея пеят за 7 довара, 2 ара. И на лозето на срещата, на лозето са срещали да отиват да пазят от гарване, от това да опазят лицете и тогава посними Джанам Тодорка да идем двамка на лозе. Да пазим лозето от гарване и от сърни и там си имат колипка и там да спат цяла нощ да спадат лозето. Знаеме от един бай Иван Горски, той си умря и той вика, аз съм научил от моя
дядо, това е много по-стара. Аз се запазих, разбира се, тази песен, дори и те не знаеха коя песен ще изпълня. Пусни ми джанам, лелю Мари, Тодорка. Пусни ми джанам, лелю Мари, Тодорка. Двам каналозе, лелю Мари, доиде. Веш ни череши, лелю Мари, добери. Вишниче реши, лелю Мари, добери. Хе, поузряли, лелю Мари, Петровке. Хе, поузряли, лелю Мари, Петровке. Пуснам лели Мари Тодорка. И кад сте си пуста, лелю Мари родненка. Кад сте си пуста, лелю Мари родненка. Сърце, лелю Мари, обърна. Ръците да ми, лелю Мари, е съхна. Ръците да ми, лелю Мари, е съхна. Имате и ново попълнение в състава тази година. Искаш ли да се представиш? Как се казваш? Казвам се Илия Исаев и съм на 9 години. Откъде си? Ами, от Устово. А защо се записа да участваш в този състав? Ами, защото нали, ми се видя интересно да участвам за първи път на такъв голям форум и се записах. Доволен ли си сега? Ами, да, доволен съм. Какъв искаш да станеш, когато пораснеш? Ами, и аз точно не съм решил. Не знам. Благодаря ви за това участие. Пожелавам ви успех на състава и до година заповядайте отново. Ние ви желаем всичко хубаво. Yeah.
Видяхме изпълненията на представителите на родопското село Орехово, заснети от екипа на нашето предаване на сцената на Великотърновския театър. Сега ще ви поканя да ни придружите в Китен, където ежегодно се провеждат част от концертите на Черноморски събор Еврофолк. Следва песен от Тетевенския край в изпълнение на Русица Миладинова. Тя е солистка на фолклорна формация Кенар с ръководител Красимир Силянов. До рубриката ни «Песен на месеца» разполагаме с още няколко минути, в които бих искала да ви зарадвам с един перфектно изпълнен танц. Той е от репертуара на победителите от 11-я Европейски шампионат по фолклор «Еврофолк», танцов състав «Българче» от село Челопеч с ръководител Станислав Стойков. И така, време е за шопски танц.
24-ти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 14 до 18 май 2020 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново творческа изява ще имат хиляди певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Единни – стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. Девети балкански шампионат по фолклор – Еврофолк – жива вода. 4-8 юни 2020 година. Хисаря. Градът на императорите, вълшебните избори и живите легенди. Организатори – Еврофолк Академи, Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Приятели, стигнахме и до момента, в който ще си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца през април. Гледайте и слушайте внимателно.
Ако вече сте направили своя избор, то побързайте да гласувате. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път, по същото време.